Снимам специално за вас няколко модели. Това е бяло палто, последния ми бройка, размер М. Аз нося размер S, да знаете. Така ще ми широчко малко. Вталено е, има колан. Има тук възможност да направите маншет, ако ви дълъг ръкав. Сега без яка, значи състав вълна с добавление вискоза, цена му 295 лева с намаление. Ако искате яка, ще бъде 500 лева с намаление. Този вариант. Имам го последния якичка. Така изглежда. Дължина 90 см. Има и подплата, ватирана подплата. Сега ще ви покажа други варианти. Този модел вълна и кашмир състав, има подплата, ватирана пак, вталено е, тук е дълъг ръкав, възможно ще ви трябва корекция, иначе може да я направите, доста е лесно, вталено, 1 метър дължина, тук съчетание, виждате, вафла и гладък кашмир. Това е размер S, аз нося S, за вас трябва M, има го в размер M, може да го затварите догоре, пухче и подвижен. Така изглеждат отзад вафла и има шлица. Този модел намален на 450 лева сега. Цвят карамел. Сега ще ви покажа новите модели. Състав вълна кашмир подплатено. Тук е нормален ръкав. Сега това е размер S, има го в размер M. Дължина 1 метър. Пак е вталено. Вие харесвали всичко каквото е вталено, показвам ви вталени размери. Може да бъде с яка, без яка 360 лева намалено. С яка ще бъде 550. Отзад няма шлица. Вталено просто класика. Светло бежево. Сега ще ви покажа още няколко модели. По принцип има избор с по-дълги, по-цветни модели, но аз ви показвам 90 см 1 метър. Този модел пак с подплата, 90 см в такъв цвят кемел. Пак е вталено, това е с размер, има го в размер М. Тези вталени модели малко умалени, да знаете. Тук е нормален ръкав. Аз съм на 1,60 м. Така че така изглежда на мен, 90 см. С намаление 360 без яка, 550 с яка, не знам как да я сложа. Така изглежда с якичка. Подобен модел, т.е. един и същия модел. Един и същия модел има го в светло-синьо и същия цена, вълна кашмир състав, може да бъде с тази яка, най-подходяща каквото имам. С якичка пак, с намаление 550. И още няма да го обличам, ще ви покажа просто. Това е абсолютно и същия модел. Разлика в копче. Тук 4, това е декоративни копче, тук 2 копчици, които закопчаваш. Тук декоративни 3, такива метални. Иначе едно и също. Няма подходяща яка за този цвят. Просто за сега няма. И последно какво исках да... Ами още 2. Да. Този модел вълна, 1 метър, подплатено, вълна с добавление вискоза. Пак е вталено. Тук малко такъв релиефен плат. Такъв външен жоп има. Тук вече има маншет, ако ви дълъг ръкав. Има тази опция, лисица подвижна. Тук няма колан, вталено е. Отзад има шлица и това декоративен колан. Има го в размер М. Аз мисля, че обличих размер М.
възможно, не помня. Сега с намаление струва 450 лева. Още един много хубав модел, искам да ви го покажа. Това е модел за зимата. Доста е подплатен, доста дебел подплат тук има. Пак е вталено 1,10. Просто хубав модел, за това ви го показвам. Прави много хубава фигура. За всички. Това всичко е подвижна състав, был на кашмир, 1,10 м. Има джоб, има колан. Може да и не слагате колан, няма значение. Както искате, не задължително. Това е размер S и размер М има. Така че избирайте каквото ви харесва. Това е с намаление 550. Чао!